Здравейте хора, днес това видео ще играем Clash Royale. Също може към края на видеото да ви покажа моя сетъп. Мисля това видео да се съсредоточиме от другия ми акаунт и да почнем да се развиваме, да пушваме до 9-та арена. Правим няколко батъла. Тук Grand Challenge по-ще го играя. Както видите, имам 28 000. В шопа нямаме нищо интересно. И да почваме битките до пушка. 2600 купи. Първият опонент ще ни се падне Кен от Хоусхар Клана. Първата ръка няма какво да играем, освен грейви. Добре, той игра Валкирия. Нямаме контра на Валкирията. Извинете за шума, който става, но това от стола. Интересен визър. Тук сега ще изчакаме малко демидж да ни набие. Ще пуснем бандитката. Тук ние в момента му взимаме кулата. Иначе ще седна на лакото, защото много шум се дига. Мисля сега да играе дни елити плюс зап. Опа. Без искам да прави грешка, която не трябва да се прави. Добре, тази грешка може да го превърнем в шедьовър. Да, ето и втората клона му замина. Ние хора тук ще се спа... О! Този има... ще трябва малко трудно да спираме. Защото в 9-та, 10-та и вече аз, както знаете, се поменя в другия акаунт. И ще видите, че съм вече 12-та арена. Вчера се пушнах до нея. И... сега тук ние ще изиграем Goblin Barrel. О, той изигра Wild Hunt. Няма... о, имало е защита! Добре, сигурно сме взели другата кула. Тук обаче става малко напрегнато за нас. Да, трябва бързо да вземем кулата. Да, ние да победим тази игра. Да, две клонки побеждаваме Кен. Да пуснем честа с отвара. Сега ще получим другата битка. О, 9 лева корец. Може би тук ще паднеме. Но нищо не се знае до края на играта. О, гон! Това е малък проблем за нас. Там чакаме си схъби елексира, за да предпази голема. Да, това чакахме ние. Ние кулата там горе. Но обаче той напредва много с... много и купа. Това беше много жестоко в негова страна. Да, тази игра губиме.
Да, ясно. Корец, няма как да убиеме. И то девето ниво. Не сами. Но мисля, че аз съм сгрешил дека. Това не е моят оригинален дек. Да, ето това вече е моят оригинален дек. Защото това на върт аз използвам по принцип рокет. О, и този девети левел. Арчери. Да, което му е взета от там. Не, ще остана 900. Но имаме все пак рокет. О, този май има лава лундек. Да, няма лава лун обаче, защото нямаме... О, лава лундек, както си знаех. Да спрем тук лава пъпсовете, обаче арчерите ще набият малко демидж. Но да ги спрем все пак лава лундек. Само не знам дали има балон, защото ако има балон... Това е един. Това е един. Това е проблем. О, да. Проблемът за нас, че има балон и сега ще я пусне след малко отпред лавата и всичко ще загуби смисъл. Да, ето казах. Кулата му става на 159 кръв на рокет. И сега да пушнем, когато той пусне лава хаунда. Той не е двойния елексир. Това ще е може би последната битка, защото нямаме прекалено толкова време. Да го пушнем ли? Ай, ще го пушнем, за да може да биеме. И да, това е победа за нас, дами и господа, на три корони. Бихме лава лундек с пуш, защото той си... целият елексир и нямаше как да не го биеме в този случай. Въпчите 416 плюс малко голд. Мисля наскоро да купуваме... Не знам точно я купуваме, но мисля наскоро да направим някакъв дек с три мускетари. Кайте и с бандитка. Пишете долу в коментарите на някакъв хубав дек. Да, лава лундек. На местото обаче на арчерите. Не, на миняните. Няма гоблин генг. И да, това ще за това видео. Аз съм Дарвал. И до нови срещи. Бай!